Желязко? Айде там да отидеш. Моля? Айде да ходиш до градко. После. Част от това група и колекция. Аз ви котско арман. Няма да падаш. Точно е така глоби, моля те. Със също мятане. Знаеш каква кръста стане? Или сумва зад гърба да му деш главата. Че на английски беше. Добре. Та игра не направя сега на английски. Може да се английски говори. Не е направя. Искам да кажа, че... Тук чуеш някакво лейн бимови английски звучение от някакъв разреден хорър филм. Ще се ударя по игра. После всичко се качва в интернет, в YouTube, може да гледате битките от българския турнир. Нямаше, защото се така се прескача. Е много важно какво? Скринър. Много беше юния. Какво стана? Налагаш по полечни. Браво! Ти си наш надежда. Записах радостта. Много ясно хората се победят. Ето, стиснаха си ръцете. Не можах да го заснема. Аре, разкажи за самолета. Пак клауд ли е? Това е Зигфрид. Е същата работа. Не, клауд да се прави. Барата. Значи клауд още по-добър. Е, това е финала ли е? Или четвърт финала са? Четвърт финала. Дай. Мърни малко. После стават 4 човека сами. Ама ние... Ама той ми взе първо тази втората и третата много спорна. Да, Ванка ще ги пусна после мача. Аз съм слаб. А то се сложна точно бе. Изголяли ме ще? Защо си седи там в трупнав и си втирае нещо? Ама чакай бе, ти се чули какво казах или не възприема? Какво измислен свят има друга реалност някаква. Питах къде е точно изголяли, защото мислех ти точно там играе, а не го видях, че е там. Аз не съм карал много ли си добър? Като играх Падаше ми много забавно, между ако не има 1000, аз не желая да не, вижте са, той е добър и играл.
Сега чакай малко. Сега ти трябва да играеш в което съм. Аз ти казах, че е сбън лузър, брак. Да. Това нещо казвам между другото, не се знае коя битка. Гледаме или въобще ако изме битка с битка почти, не се знае кой е играл. Едно на едно, Драма, драма. А, не, ти мога минаваше пред камерата, спокойно. Не, бе, ти можеш да минаваш. Дай само ти ще си само защото видим. Добре, това е четвърто и пето място се игра в момента. След това първо, второ, трето ще се реди до вечер. Защо не сега? Не се почва, защото до вечера... Ама не ме интересува въобще, аз няма да някакви неща случат. Да има си по програма, бе. Пазва се програмата. Смятаме ги случи. За малко. Браво, айде, честито пето и честито шесто място. Да, значи до вечера... Не, честито четвърто и честито пето. Като се определи първо, второ и трето място, ти ще играш този трети, в смисъл ти ще играш този трети за... Това е трети също. Да. Не съм просто точно така е една яка. Значи шофер... Да, това може да е го сниму, защото шофер. Много ясно. Добре, сега си вече да какво става? Това е Melting Blood. Добре, айде. Ама дай, Слави, дай малко.